Наднорменото тегло и затлъстяването е особено заболяване, защото това е приноса на начина на живот към генетиката, т.е. влиянието на околната среда върху генетиката. И в зависимост от това какви гени носиш, едни хора с затлъстяване развиват захарен диабет, други артериална хипертония, трети дислипидемия, основно високи триглицериди, четвърти омазняване на черния дроб. Освен това има и други усложнения на затлъстяването, да не говорим за артрозна болест, за сънна апнея и така нататък. И има значение и типа затлъстяване, защото типичният за мъжете, така наречената ябълка с увеличение на коремната обиколка, е метаболитно опасен, докато женският тип, крушата, т.е. в областта на бедрата, е метаболитно много по-безопасен тип.